Николарас, готов ли си да ядеш лук? Готов съм да спечеля. А избили ти? Разбира се. Янко Митев? Винаги съм готов. Иво? Винаги искам да спечеля. Добре. 1, 2, 3, старт! Дами и господа, гледате тук надяждане с лук. Не знам кой е първия. Брат ми е първия, Янко е първия. Другите да се състезават. Продължавайте, продължавайте. Продължавайте. Бързо, бързо. Бързо, бързо. Лютили, лютили. Само не искам повръщане. По-бързо. Марко. Айде, по-бързо. Айде по-бързо, ви повече долу оставите, отколкото в устата ви. А избили нещо, че ти излязаха. Николарас е втори. Да яра. Искам да виждам Борбен. Ето очите му излезаха. Очите му. Трети! Втори! Не ми нямаш! Втори! Втори! Добре, някакво бъркани. Те двамата. Бързо, бързо! Дами и господа, много голяма надпревара. Това не е виждано никога, никога. Той се задави. Давай, Ника. Леле, той препада. Умира. Той плюй. Плюй. Не. Ивайло губи. Плюй. Така. Как се чувстваш? Не добре. А ти си първия от всички. Не, Николарас, ти? Опа. Да. Как се чувстваш? Лоши. А ти изплю почти целият лук, отколкото в твоите уста да има. Да, но Янко не изгледа честно. Защо? Виж лука долу. Не, това е от Ивайло. Това е от Ивайло. Ивайло повечето остави долу, отколкото в устата. Как се чувствате? Какъв е вкусът в устата ви? Хубав. За среща става ли? Не, никога. Ивайло, цяна си, ако се Очите ти излязаха. Леле, дами и господа, припада. Спирам. Как се чувстваш като победител? Иво, загуби ли бе? Да. Сега те очаква лъжица канела. Цялата. Дай, пидорас. Давай. Поглъщай. Тука не отиваш. Тука. Как се чувстваш? Вода ли? Добре ли си? Иво? Я отвори с устата? Как беше вкуса на канелата? Много гаден. Много гаден. Искаш ли повториш още?